Какво става YouTube? Аз съм Иво и добре дошли в нещо видео, в което ще разгледаме общо взето частите от компютъра, който разгубихме в предното видео. Знаете, онзи компютър, който много добре познавате от предния клип. Ако не сте го гледали, може отидете да го гледате. Днес, дами и господа, ще установиме какви части имаме и общо взето на каква цена горе-долу са. Като общо взето абсолютно никаква информация нямам за части в този компютър и единствените неща, които успях да намеря, са хранването и охладителя на процесора, а процесора дори не успях да разбера какъв е. Така, имаме дънна платка, която е на, сега ще ви кажа, на X някаква си, някъде около, мисля, че втора ръка може да я намерите за 40 лева, даже и по-малко. И общо взето, какво виждаме на пръв поглед? Чай само да видя къде е центъра на това. Ага. А какво виждаме на пръв поглед? Виждаме охладителчето на процесора, което е на Cooler Master. Cooler Master S.370. Общо взето някакъв мега ефтин охладител. Мисля, че е стоков, така нищо, кой знае какво. Сега много набързо отвинтвам, за да ви покажа как изглежда и процесора, защото просто би било интересно, предполагам. А вие може да се абонирате за канала и да дадете палец нагоре. Видях просто, че първият епизод много ви хареса, затова реших да направя втори епизод, който да бъде не точно разглабяне, но малко по-задълбочено какво се крие в самия компютър, защото в предния епизод само разглабяхме дъното, даже не успяхме да го разглобим. Отвинтихме нещата. Ето го, вентилаторчето. Нищо кой знае какво. Сега то е вързано ето тук с кабелче. И сега идва най-елементарната част, именно просто да махнем това радиаторче или както се казва металните пластинки. Може би по-скоро с ето това металното тук, това като лост, който просто се... Ето това ще отключва. Сега пак ще ви покажа, заключва се. Не трябва да се прави толкова рязко, колкото аз го правя. Чакайте, ще откарам памета излезе. Ето така, отключва се. От тук има две пластинки, които трябва да се отделят от две чопчета и вече е освободено. Единственото нещо, което го държи към процесора, е термопастата, която вече е засъхнала и съвсем лесно може, ето по този начин, да го отделите. Ето го и радиаторчето на охладителя. Ето тук долу виждате термопастата засъхнала. Уж е засъхнала, обаче все още има на места, виждате, блести, течно е и много внимателно трябва да се борави с нея. Ето го и дъното, предполагам го виждате, ето термопастата, ето го процесора. Тук е тази шина, мисля, че се казва, с която просто може да го отключи. Ето тук. Сега. Ето. Просто да го видите на вашите екрани. Чакайте сега да го върнем на място. Така. Като цяло от дъното е това. Нищо кой знае какво, имаме само, успях да намеря, пак ви казвам, само на, успях да го намеря в интернет. За другите неща нямам никаква информация, кое какво представлява. Сега, махаме дъното за... всъщност по дъното само още едно нещо имам да добавя, като да говоря, чай само една... Опа, преместихме тук без да искам. Може би за дъното единствено още бих казал, това което бих казал е ето тази RAM памет, която е само 2 гигабайта, даже не съм си правил труда да вижда, как въобще е в интернет да я търся, огушано RAM памет, която наистина аз свърши работа за нищо. Еми за Windows 7, какво искате, това е положението. Че вече горе-долу гледахме под дъното, нищо няма, нито има SSD, защото виждате, тези компютри са със ето тези много тежки плочи, всеки един е по 320 гигабайта. Това, тия двете заедно правят 640 гигабайта, което дори няма 1 терабайт. Значи може да си представите какви стари хард дискове и просто колко малко място побират. Имаме и захранването, което пак не е кой знае какво. Захранването е RAID Max RX 500 XT 500 ватово захранване. Аз го разгубих, тъй като е повредено и трябваше малко да му се понаправи тук. По-скоро трябваше да разгледам малко, защото виждате, че той тук има различни специфични цено като мини дъно. Имаме един вентилатор отгоре, който е на RAID Max. Ето,
А дъното към момента не работи, опитвам се да го оправя, но мисля, че изгоряха пластинките. Ето по този начин сега, чакайте, че не се вижда, мисля, че на камерата изглежда от няколко ъгъла, ще ви го покажа. Ползвах кабела си за монитора за храна на дъното, това може би един от проблемите, ако не е, може да ми пишете в коментарите, но обзето тази част вече е изгоряла и предполагам няма да ми свърши никаква работа. Като цяло това е обзето всичко, което е за компютъра или по-скоро частите, които извадих. Видеокарта нямаше. Вие много добре знаете от предното видео, ако сте го гледали, че видеокарта наистина нямаше. И обзето е това. Чао хора и в следващите видеа се надявам да ви показвам много по-интересни яки неща от това. Скоро бих, даже съвсем скоро може би ще си взема гейминг PC с нормален охладител, като отделно съм си харесал и 2-3 водни охлаждания, които може би ще поръчам, но по-скоро 2-3 и едно от тях ще си избера, което ще го поръчам, в зависимост от това каква е характеристиката на PC-то. И ще се пробвам сам да си монтирам на новото PC водно охлаждане с помощта на някакви, естествено, лица, които се занимават с това. Аз бях Иво и ще си на следващото видео. Чао, чао!